Оставка в правителството. Аз съм Майя Костадинова, гледате Денят на живо. Бавно и мъчително, дори с объркване, днешния парламентарен ден се състоеше само в едно. Кои текстове за промяна на Конституцията ще минат на второ четене и кой ще ги подкрепи? Основното искане на вносителите от Министерството на правосъдието за квотите при прокурорите не беше прието. И така, равносметката беше. Министърът на правосъдието Христо Иванов подаде оставка. Оттегли се и целият му кабинет от заместник министри. Премиерът прие оттеглянето й. Лидерът на ДСБ Радан Кънев обяви, че в лично качество се оттегля от правителството. Гроздан Караджов напусна председателското място в комисията по транспорт, а един от съветниците на вътрешния министър Ясен Атанасов също хвърли оставка. В същото време дебатите по текстовете за промени в основния закон, свързани с съдебната система, бяха водени в парламента предимно от БСП. Само опозицията в червено изказваше мнение текст по текст. В крайна сметка, доволни от свършеното до момента останаха от АБВ. По ирония на съдбата, коалиционният партньор в управлението, партията на Георги Първанов, се оказа препъни камъка за ДСБ и министър Христо Иванов. Ето как коментираха оттеглянето си Радан Кънев и министър Христо Иванов. Въпреки че днес е ден, в който ще бъдат направени доста важни стъпки по посока на върховенството на правото, сега с това гласуване стана една важна стъпка, голяма стъпка и символична. Към съмнението за това, че в България все повече може да се говори за върховенство на главния прокурор. Поради което аз с голямо облегчение мога да обявя, че повече няма да упражнявам правомощите на министър на правосъдието и днес ще направя всички стъпки необходими за своето оттегляне. Много ви благодаря за работата, която сме имали заедно и ви желая успех. Това, което имах да кажа, го казах. Благодаря. Това не е личен въпрос, аз дали съм предаден. Въпросът е в една кауза, която беше дефинирана. От тук нататък следват важни решения, които трябва да се вземат, за това дали наистина ще се продължи в тази посока, която аз очертах. Надявам се, че моята оставка ще послужи за преосмислене, поне в от някои хора на тази посока. Не ли емоционална реакция? Не, нищо подобно. Нищо подобно. Емоционална, единствената ми емоция е огромно облегчение и очаквам Коледа. По-хубав коледен подарък не бих могъл да си направя. Борисо, знаеш ли да мислите това ваше решение? Както ви казах, решението ми е взето и датира от първия ден в тази моя администрация, така че не смятам да коментирам. Правя го заради цялостната посока, в която се развиват нещата и върху цялостния дух, който отражава целият този дебат. Искам да кажа съвсем ясно, че никога не блафирам, а така че от настоящия момент правителството на господин Борисов не може да разчита на моята подкрепа. В лично качество, като български народен представител. Това е позиция, която съм заявявал многократно. С оглед на днешното парламентарно поведение на ГЕРБ, тя е 100%. Имаше други възможности. Дадохме на колегите от ГЕРБ и друга възможност да покажат определена солидарност със собствения си подпис, не с нас. Доверието от моя страна, отново говоря лично, е напълно разрушено. Имаше безкрайно много поводи да бъде наранено през изминалите месеци, но в момента е напълно разрушено, така че това, което мога да кажа сега е, че аз съм опозиционен депутат в 43-я парламент. От тук нататък искам да кажа, че това мое лично решение е нещо, за което съм уведомил и ръководството на ДСБ, и ръководството на Реформаторския блок, и премиера господин Борисов. Така че то не е изненадващ ход за никого. От тук нататък следват политически решения. На ДСБ, на Реформаторския, не напускам нищо. За разлика от отделните хора, политическите партии и коалициите имат дълъг процес на взимане на решения.
Аз никога няма да притискам. Оставам в прекрасни отношения с всички и напълно кооперативни. Но разбира се, очаквам политическите решения първо на ДСБ. Такова решение ще бъде взето най-вероятно до края на тази седмица. И на второ място е реформаторския блок. Аз обаче държа на думата си, лично за себе си мога да кажа, че всички компромиси, които сме направили до момента, те са огромни и цялата подкрепа за едно доста съмнително по характера си управление бяха в името на едно нещо и то е на успешно прокарване на съдебната реформа във варианта на подписания от над 180 народни представители компромис. С момента, в който партията мандатоносител ГЕРБ се отметна от подписа си, забележете, не говоря за ДПС, говоря за партията ГЕРБ, се отметна от подписа си под този компромис, аз няма как да бъда в едно мнозинство с хора, които са ме излагали. Мисля, че това е ясно. И други министри? Аз казах, че споделям личното си решение, както съм обещал отдавна, а политическите решения предстоят. Коалиционният партньор на ДСБ, АБВ, беше вносител на промените в Конституцията, които преди седмица промениха приятия на първо четене текст за квотите при съдиите и прокурорите. С предложенията на АБВ на практика се бламира искането на правосъдния министър да се намали властта на главния прокурор за сметка на политическото представителство. Ето какво точно гласуваха депутатите в репортаж от новините на канал 3. Парламентът прие да раздели Висшия съдебен съвет на две колегии – съдийска и прокурорска. За предложението гласуваха 196 народни представители. Разделянето на такъв принцип ще доведе до затваряне на системите вътре в себе си. Съдийската и прокурорската система ще намали вътрешния взаимен контрол и възпиране. Именно заради това органът е от 25 души. За да има повече мнения. Пороците на съдебната система ще се упражняват по-лесно, когато органите са по-малки. Едно от предложенията на Венецианската комисия се състои именно в това да се направят такива законодателни промени, че българската прокуратура да дойде в новото време, господин Миков. Защото този текст, че предприема действия за отмяна на законосъобразни актове, е от това време, в което прокуратурата упражняваше така наречения общ надзор. Парламентарната квота във Висшия съдебен съвет ще се избира с 2/3 мнозинство, решиха депутатите. Реформаторите претърпяха пореден крах, след като отхвърлиха предложението и мнозинството да е квалифицирано или с 2/3 от гласовете на всички народни представители. Избора с 2/3 означава, че няма да има възможност нито една политическа партия или коалиция от партии, или една или две партии да налагат силово, каквито практики имало в предишните години, избора на членове на, в конкретния случай, на Висшия съдебен съвет. Винаги, когато се е търсило широка представителност, винаги, когато са се търсили гаранции срещу всякакви опити да се налага определена политическа воля на една или ограничен брой политически сили в даден орган, който по принцип е независим от Народното събрание, изискването за квалифицирано мнозинство е било най-разумният, най-рационалният начин това да се постигне. Съдиите от парламентарната квота във Висшия съдебен съвет ще бъдат шестима срещу шестима избирани от самите съдии. Прокурорската квота на парламента ще падне от 6 на 5 души. И двете промени бяха приети с 204 гласа. Нито едно от предложенията на реформаторите за изравняване на съдийските квоти и намаляване на прокурорската не беше прието. След като Христо Иванов демонстративно заяви, че хвърли оставка, депутатите приеха Висшият съдебен съвет да не гласува тайно. Дебатите в пленарна зала по темата бяха силно поляризирани. Ние от парламентарната група на ДПС ще подкрепим предложението конституционното ограничение Висшия съдебен съвет да взима решението си с тайно гласуване да отпадне. Искаме обаче да предупредим, че не трябва да се възлагат свръхочаквания за реформиране на системата през промяна на начина на гласуване. Има немалко ситуации, в които
явният вот създава по-големи предпоставки за контролиран вот. Трябва честно да си го признаем. Всъщност основната теза, около която вие се въртите, това е, че ако е явно гласуването, ще има сериозен контрол от преките началници, за разлика от тайното гласуване. Аз това дойдох да оспоря. И в момента има така данни, че преките началници отново знаят как се гласува, тъй като залата е малка, тъй като знаете, че всички са около една кръгла маса и както ние можем да видим колегите си как гласуват, така и хората в Висшия съдебен съвет могат да се изконтролират. След оставката на господин министъра на правосъдието Христо Иванов, аз не виждам никакви основания да се правят изказвания от реформаторския блок. Те подведоха мнозинството. Те го качиха на една шина и го пуснаха по надолнището без каска и катастрофираха по най-безобразния начин в днешния дебат. Конституционната промяна, която беше предложена, беше зле обмислена, още по-лошо организирана и накрая приключи с пълно фиаско. Още не е приключила, господин Жаблянов. Приключи, текстове, защото, се докладват и защото явното гласуване е символ на диктатурата на улицата. Крайна сметка промените в Конституцията на второ четене бяха приети с мнозинство от над 200 гласа. Третото четене на промените в основния закон ще бъде точно преди коледната ваканция на депутатите. Другата седмица в сряда. Преди да продължим разговора в студиото с анализаторите, още един политически коментар. Младите политици трябва да се научат, че освен исторически компромис, има исторически провал. Така лидерът на АБВ Георги Първанов коментира оставките на своите партньори в коалицията. Какво още каза той, вижте в интервюто на Наделина Анева. Господин Първанов, искам в началото да ви попитам лично вас. Изненада ли ви оставката на Христо Иванов? Последните месеци вие не криехте критиките си към него. Тя е логичен завършек на усилията му да реализира един модел, според мен, дефектен на конституционни промени, на съдебна реформа. Аз не съм мислял дали ще направи в лично качество този жест, но е наистина нещо, което трябваше да се очаква. Той се опита да намери някакво морално оправдание за тази оставка. Но, ако ня беше подал, каква е вашата прогноза? Щеше ли да се стигне до уволнението? Премиерът не скри, че не му харесва това, че Христо Иванов пали войни в коалицията и в правителството. Аз даже мисля, че премиерът даде много ясен знак към министъра, че при един успех, който можеше да се предвиди, той трябва да си тръгне да освободи мястото и терена, да дойде някой друг, който да е и по-диалогичен и по-отговорен в търсенето на параметри на съдебната реформа. На практика днес Христо Иванов се спаси от уволнение. Така ли излиза? Да, може и така да се толкова. Казахте, че той до сега е бил спънка за съдебната реформа. Казвал сте го много пъти. Чий министър беше той? Защо толкова дълго време прекара на поста? На практика наистина една година няма никаква съдебна реформа. Аз не мога да знам. В интерес на истината, никой от нас, партиите, които сме в или около управляващата коалиция, не сме се интересували как върви процеса на номинация. Това единствено е отговорност на министър-председателя. За мен по-важно е друго, че той с едно странно упорство отстояваше тези идеи. В това число и на срещата, която имахме преди 15-20 дни, не повече, той повтори същите тези, които чухме сега. Нямаше абсолютно никакво движение, никаква идея да се разчупи модела, да се направи компромис, който в крайна сметка да може да позволи успеха на тези усилия. Единственото му изказване в пленарна зала беше същото. Да се подкрепи и постигнати исторически компромис 6-6 да бъде прокурорската квота. Защо той толкова много се беше вторачил в това да води война с прокуратурата и с главния прокурор? Аз мисля, че това не е негова лична война. Това е война, която водят един кръг. Не искам да ги идентифицирам политически и икономически, но това са хора, които са заинтересовани от това да сложат ръка
върху прокуратурата. Ние сме го виждали това и в други периоди, в които същите тези формации, макар и по друго име, в друго качество. Между другото, по времето на премиера Иван Костов също се говореше за реформаторско мнозинство. Даже и терминът е един и същ. Тогава си поставиха един главен прокурор, силово го поставиха, но се видя, че в един следващ момент той прояви независимост, започна да прави своя политика и знаем какви скандали имаше тогава. Тоест, тази тенденция не е нова. Тя просто се възпроизвежда в новите условия по един различен начин, но е същото. Христо Иванов беше министър в служебния кабинет и не е тайна, че е предложен и лансиран от президента. Оставката днес и провала на всички предложения, на които той държеше, дали не са по някакъв начин провали за президента? Със сигурност не само това, което стана с министър Христо Иванов, но и редица изказвания на президента, негови позиции, излезени по съдебната реформа, подсказват, че те са в една и съща ниша, един отбор, казано най-образно. Така че това не е личен провал на министра, това е наистина урок за всички онези, които се опитват да сложат ръка върху съдебната власт и в частност върху прокуратурата. Тази ниша, за която говорите, дали отслабва сега след оставката на Христо Иванов и оттеглянето на Радан Кънев като водеща фигура в реформаторския блок? Мисля, че да. Тук става дума за поражение и действието на Радан Кънев е признание за това поражение, откровено признание. А какво ще последва, вече не мога да гадая. Похвалихте се, че гласуването на конституционните поправки всъщност са така върнали политическата култура на диалога. Дали обаче с оставката на Христо Иванов не си спечелихте един кинжал в гръб? Защото в пленарна зала и след като подаде оставка, той каза, че той продължи да държи на своето, че има международни стандарти и че това в момента реформа в сянка, която много го притеснявала. Дали няма да използва контактите си отново през Европейската комисия, през други важни институции да атакува България и страната ни, този път с развързани ръце? Вижте, аз идвам от среща с европейски посланници. Преди това те видяха и другите парламентарни групи. Мисля, че в Брюксел, в европейските столици, партньорите ни са наясно с мотивите на тази реформа. Това първо. Второ, дори в тази дискусия сега стана ясно, че няма единни международни стандарти. Едно е в Германия, друго е френския модел, трето е в Белгия, четвърто е в Холандия. Така че ние кой модел вземем? Това е една спекулация на министър Иванов, говоряки за международни стандарти. И второ, нали, много е важно да сме приятелски устроени, нагласени за взаимодействие с нашите партньори от Европейския съюз, но не правим тези реформи, за да се харесаме на Брюксел или на някой друг от европейските институции. Правим тази реформа заради българските граждани, за да има ефективност, за да има справедливост, за да има бързина на съдебния процес и мисля, че това е, пак казвам, малка стъпка. Аз, за разлика от други, не искам да сея илюзии. Те първо предстои тежкото, когато готвим закона за съдебната власт, но АБВ има готов проект. Ние сме съгласни, ето сега сядаме, слагаме нашия проект на масата, редактираме, приемаме всяко друго предложение с отвореност, с готовност да го интегрираме в един законопроект, така както стана, пак казвам, на финалния етап от промените в Конституцията. Това е модела на диалога, който трябва да се следва. Останалото е силово налагане, което се проваля в един момент. Този диалог зависи от министъра. Не е ясно кой ще бъде поставен за министър. Ако реформаторите решат да останат в коалицията и отново излъчат някой шеф на НГО, не е ясно дали вашия закон ще бъде разгледан. Не съм против шефовете на НГО. Нека гражданския сектор да бъде привлечен, да бъде приобщен. Там има интересни идеи. Но надявам се самия министър-председател да бъде този път по-внимателен, защото иначе ще му се наложи пак той да влезе в преговорите на
един етап, когато са в заделена улица. От това не печели съдебната реформа, самото правителство губи. Вие сте отдавна в политиката. Любопитствам да си спомните дали имало друг случай, в който действащ министър се опитва през еврокомисар, през еврокомисия да крие писма, да обявява несъществуващи искания от еврокомисията. В случая беше, че трябва да, главният прокурор трябва да се оттегли. Дали подобна история си спомняте във вашата политическа кариера? Спомням си много подобни случаи. Аз си спомням целият преговорен процес с Брюксел. Помня как имаше министри, които се опитваха да прокарат подобни предложения през Брюксел, които идваха вече като предложение на Европейската комисия или на другите институции. Техни си предложението, които сме чували във вътрешен план. Това е нещо много неприятно, когато търсим застъпничество, адвокатство от Брюксел, след като бихме могли да седнем, да се разберем на принципа на взаимния компромис, което липсва в поведението на споменатата парламентарна група, особено на нейния лидер Радан Кънев. Така не се управлява. Особено когато имаш един парламент толкова разпилян с различни парламентарни групи, различни по своята идеология, по своята стратегия и поведение, тактика. Да действа силово, да поставиш ултиматуми, да казваш или моето, или аз съм опозиция, това не е сериозно, не е отговорно поведение. Вече един час мина, откакто Радан Кънев обяви своята оставка. Чухте ли се с премиера Борисов? Кога ще се съберете лидерите на партиите, които подкрепят коалицията, за да решите какво правите от тук нататък? Ще преформатирате ли? Не, аз самия не съм убеден, че трябва да се преформатира коалицията. Ако аз се обадя на премиера, това ще звучи като някаква заявка, че ние сме готови да се намесим в решаването на този въпрос. Ние сме готови да участваме в обсъждането на политики. Ние постове не искаме, от най-малкото пък поста на правосъдния министър.